Добре. Татко ни даде ключовете. За какво? Да я измием, да. Защо тогава правите снимки? Ами, за снимки преди и след миенето. Това е като фитнеса. Момичетата се снимат преди и след отслабване. За глупачка ли ме мислите? Мислите ли, че не виждам, че ме лъжете? Дайте ми ключовете веднага! Какво става с вас? Изглежда, че го правите, за да ме обидите! Или мислите, че няма да кажа на татко, че сте откраднали ключовете? Откъде знаеш? Искам да кажа, как ти хрумна? Мислите се за по-умни от мен ли? Виждам през вас! Махайте се от тук, веднага! Поне успяхме да публикуваме обявата на колата. Да, мама не стигна до същината на въпроса. Ние сме истински бунтари. Имаме голямо предимство. Хора! Знаете ли какво си мисля? Вече мислиш? Охо, какъв прогрес? Много ме дразни, че родителите ни забраняват куп неща.